Здравей! Ето два варианта на начини на номериране на страниците по уникален начин. Проект с една брой страници, колкото ще да са. Page Number Supplementary Fields. Ще използвам Supplementary Field номер 1, примерно начална стойност 111, 3 знака да се използва за номериране. Примерно това ще е номериране от вида на 001, 002 ще се получи, ако тук началната стойност е единица. Така. Окей. Готово. По този начин те са номерирани. Това property не е изкарано в момента. Може да се види. Това също е изкарано. Изкарал съм го. Окей. Supplementary field 1. На следващата страница също е уникален номера. По този начин може единствено и само с числа да се работи при номерирането. Това е нещо, което се използва в случая. Друга възможност е Settings, Supplementary Fields. Може да се зададе Supplementary Field User, Supplementary Field 1 да стане уникален номер на страницата, просто да се промени информацията. Тогава аз мога да дойда в Properties и да намеря уникален номер на страницата. Вече тук ръчно мога да въведа тази информация. Примерно тест или примерно. Така. Сега, неудобство е, че това трябва да се направи ръчно по този начин. Има възможност да покажем тази информация в рамките, значи където решите ви или на някъде и самата страница. Това мисля, че е ясно, но в PodFrame отвори PodFrame. Copy-paste. Copy of. Къде отиде copy of? Paste. Окей. Не искам да модифицирам истинския. Insert. Така. Special text. Това е page property. Уникален номер на страницата. Ето примерно тук. Ще го поставя. Окей. Properties. Ето това трябва да е. Или следващото. Не съм сигурен. Да, ето това трябва да е. Creator. Окей. Ето информацията. На другите страници, където не е въведена, съответно не се визуализира. Така. Това са два варианта. Ако това не те устройва или по-скоро не ви устройва, просто кажете, ще мислиме нещо друго. Ще пробвам да направя номериране евентуално с включени цифри и букви. Чао! До сега.